Играчи, аз съм Демо на БГ, тук с мен е The Shadow 31 и днес сме решили малко да играем Survival в Alpha Gaming или Alpha... Да, мислех, че сбърках името. И Вицерман БГ ще да тук, но му краднахме компютъра и... Особено видеокартата ми. Особено видеокартата. Що бе силна ли му е? GTX 950 GeForce. Yeah. Тан-тан-тан-тан. Още! Той е от големите. Голем. Ще изкара с по-добър компютър от на... Ниско Готика бе, бате. Да, ходим купам и камък. Ари. Ние Ела дърво там, не де- имаме, ти камък ще копаш. Абе, шикит стар да е. Написал съм. Абе, аз пак... Той има 2 стака дърво, бе. Къде отида? Ево тук. Къде вече дете аз бях почнал да копам, бе. Ето тук ще ни е землянката. Ще сме като гоблини. Имаш ли въглища, бе? Имам. Дай малко Так, копай надолу, бе. тихо. Малко навътре ще го вкараме и тогава на... долу. Без тензия. Please. Don't do this shit. Погледнете хубавия врат. Това е Shadow. диспут. Това е диспут. Гледайте как се мърда, без да си движи главата. Ти на кое говориш? Не се ли си говоря? И първи айран. Абе хора, тук няма... брат, тук няма право на тимове. Как няма право? Виж какво пише. Без тимове. Гледайте хора. Забележете. AlphaCraft, най-добрият сървър. Абе, кой ти казал, че няма право на Брат, тия? погледни чата. Гледай чата малко. А ти Без тимове. Поражени. Абе брат, тури една факла, бе. Тура, аз тук защо? Чакай, видео настройки. Това ще го изрежда. Къде си? Брат, аз си я поставя, али... Еми. Много лошо. Тури една факла, бе, брато. Те ти го взема тази факла, да не съм миньор. Добре. Дай ми... Имаш дърво. О, имам 10 ключа за Кратес. Давай, аз имам това, мен. Стой, отивам да си взема, да видя какво ще ми даде. Ти стой тук и после ти ще ходиш. Чакай. Мале... Има евент. Има евент, бе. Сега на евент ли ще ходиш или къща ще прави? Книга с ранг. Я чакай. Абе, къде си тия... Къде е то Кратес? На спауна. Вляво. Чест за дарения. Къде е вляво, бе, брат? Има един съндък. Няма съм... Да, те са... Има един ендър чест и пише. Тук в Да, дъвотна... само караш да ида и да видя аз. Ела. Няма да зле. И после какво ще так трябва ходим? Ако трябва ще намериме... друго местенце. Друго легловище. Добре, чай това е въпрещо. Мъжката квартира. Ела на спауна. Ей, Брат, тук има само рълес. Аз па рълес. Дъвотна, чест за дарения. Топ 3 kills. Добре.
Вълна. Той има warp, бе, ОМГ. What? И дами и господа, гледайте сега какво става. 10 пържоли. Warp, ама ки. Крате. О, даде ми кит. Защита 2, нечупливост 2. Острота 2, нечупливост 2, огнен аспект 2. Малей. Лище. Сериозно. Къде? Даже лище... Това е за пържоле, че. Едно какво значи? Руди, даде ми Руди. Я. 10 дъм, 10 айрон, 10 злато, 10... Имам 20,500 пари. Толкова ли ти даде? Даде ми 1000. Имам 20. Имаш 2500, бе, брат. Не бе, 20,500. Какво ми даде? Даде ми 5000. Мали. Охо, влача, каквото дават го влача. Мали. Аз съм като кошар тук. Кит Титан. Мали. Дай ми нещата, бе. 35,500. Дай ми нещата, бе, брат. Нямам аз. Имам... Трябва да ми ядеш. XP ботъл имам, нямам. Не, имам само панталонки, трябва да ми ядеш. Моите панталонки. Тако сте за ко дропвате тук е, вей. Той я же дропвам, смисъл. Diamond. Niggas, we are going to get hard. Аз съм готов. Чак. Те ще ги продам, чек. Кранхайм ми. Кобал 100 имаме. Бай лъка, бе, мама му да има. Дървена бутика не ми трябва. Това сървър е много опнат, бе, бате, не трябва да е така. И аз чискам това. Някой метна един ключ, закрати се. Има ли някъде Ender Chest? Ето го. Под нами са ключ. Колко ключа? Да. Свиня. Кидвип. Имам кидвип. Кой иска кидвип? Аз? Ела. Къде си? Третия малумно. Да има. Аз това го имам, не ми трябва. Ама бъгна съм с такива. Имам стрели. Лопата, имам лопата. Уф. Да ти знае, имам. Кит Кинг. Уф. Имам 55 000. Брат, как го е? 50, нещо. Принт скрина чек. 55 000. Виж скайпа. Чакай. Чакайте. Не ще ми яде една паричка. Аз имам 55 000. Ама милионер е. ОМГ 5000, имам 12500. Аз имам 75 500. Я дай малко пари, бе, с крънзо.
I'm a rich man. I'm a Опа. пак ли киде? Кид Кинг. Да. Брат, няма ли ми яде още ключове? Деба из крънците, деба. Аз имам два ключа, искаш ли ги? Да, дай ги, моля те. Да намажа. Аре, един на мен и един с теб. Къде си? Де? Ето. Идвам. Дай го за теб. И последния на мен. Ето, честно ми е късметлийски. Искаш ли? Имаш ли О, лък? не, плошенки, не бе, брат. Плошенки за XP, заклевам се. Имаш ли лък? А? Имаш ли лък? Имам 3. Имам 2 еднакви, искаш ли го единия? Силен е. Може 3 блъскане, едно пламък, едно нечупливост, едно. Не бе, аз фърнам те дет не ми трябва. Смисъл, ние още не сме почнали човек и чай да видим така ще се пада. Лар. Я да им разгледам Хит лар. чемпион. Protection 4. Брато, аре да правим нещо, ще след малко спирам клипа. What? Как? Аз правим лъка, той идва при мен. Как? What? Аре, Ей, чакай малко да се назоба с XP. и за какво ти е това XP след малко? Какво ще си инчантнеш? Инчантната броня? Не ми ще дигна левел. Брат, аз съм... Не знам, аз вече няма къде какво да слагам. Баси опнатите китове. Аз съм... Аз съм назобих, станах 48 левел. Брато, аз съм Тарзан. Те ще има мени. 48 левел. Аре, правим нещо, че спирам клипа след малко. Давай. Аре, че бащата ще ме чака, че ще ходим до къщата. My father. Пак ли ще пачкаш? Давай. Къде си, бе? Е, така. Къде? Като... Чакай, пиши бак и... Къде си, бе? Абе, там е. Това съм спал на те виждам. Не, на спална, не сни бак, бе. Върни се там, където бяхме. Не мога, аз ходих и до Warp Shop. Портни са... Аре, приемай. Дай И това е нашата хобитска къща, дами и господа. Хобитска къща. Има още какво да направи. В смисъл, дай направим един крафтинг тейбъл. Дай някъде отвънка да ни е къща, че тук не ми е... What? Брато, аз си заебах кирката. Как така се... Нямаш кирка? Да. Аз имам диаманти, ще направя. Аз моите също си ги заебах в Ender Chest-а. Аз имам в мене брой тейч.
Брат, Не бе, трябва някакво място да няма хора, човек, защото ти като навлизат и ще дойдат веднага. И стараша. тук няма къде ни видят. Тук само бикане има човек, виж погледни къщи пак. Погледни какво има, колко бях. Там. Тук в пещерата. Къде е тази пещера? Тук отдолу. Къде падна, Къде си? Давай. Тук. Като гоблинчета. Ама дай по-надълбоко тук. Тук да влиза човек. Там, тук надълбоко. Къде си? Надълбокото там. Тук някой идва всъщност. Оттам има искат, отивам да го запуша. Не, тук мога да ни е входа. Че ти къде отиде, бе? Тук ли ще? Не бе, само минавам, оглеждам. Не бе, човек, то там мина от всякъде. Ай, сега да видим, тук може да чу. Не, Тя ще чупи на цяло. премишане. Има някой. Митко. Ми так. Митко. Що заключа? Так. Какво е? Гего, изпари се момчета. Хубаво да ти стане не види. Няма и тук всичко фрезове, майка. Чакай, къде си? То как се прави, ще реже, да. Не се прави, че ям, бе. Ядох. Бях гладен. Къде си, бе? Чай да взем един гол да напал. Апал. Да вземе един гол да напал. Кой беше това, бе? В челото ти се забил пат. Точно над веждата. Нямам лъго, е. Така нямам лъго, е. Аз се заебах лъкойто, човек. Имам стрели, нямам лъго. Аз имам два лъка. Искаш да видиш моето момче? Ево тук да ти покажа пауър. Пауъра на сорода ми. Имам голден апъл. Ево тук се да припи. Ево тук. Не. Ево. Не съм добър. Левкам. Няма, да търсим гладко мен. Трябва си за такова паролата. Замажа паролата, не ми видя, че логне. Ох, падна. Не разбрах нещо, не съм добър в джумповете. Къде сте, бе? Намеря гладко място. Чакай да се скачи по една скала и... Скала или планина? Бай скалата. Пяст. Такава. Скала от дърт, малей. Кое? Като всичко е резнато, човек, тут няма къде да се пълват. Чакаме. Аз май намерих грешни. Тука ли, бе? Не, ти го. О, прах от сиян камък. Интересно. Тук някой си забал чувствайки, човек. Интересно това. Имаше едно TNT. Що не си направим само такова за честовете? Сега се правим да строим и къща. Айде да бутнем тук една врата и да купаем в планината. Кой ще забележи? Ще го маскираме. Ще го маскираме с още една врата. Не бе, или една дупка отгоре да направим и да последва. Абе, ела тук има някакви планини, тук мога да ни... Няма къде да го намерят, гледай.
Това е като бунище. Гледай го, забележи го малко, брат. Като бунище. Ей, тук мога да е, надолу. Ще изкопаем надолу. Не. Ето го. Тук надолу ще е. Да. Не бе, в смисъл... Аз съм дявола. Не се внимава. Извинявай, без исках. В мене беше меча. На силата. Добре, да ударим. Аз те ударих един път, бе! Умирам. Не умираш, вземи яш. Навлиш, който ти дава. Ник имам 64 такива. И аз имам. Имам и 8 златни. Инчантнати. Аз ще хода вие как се прави рез. Бъде више. Warp. Рез. Инфо. Аз тапак... мотиката ме тук, викам, аз тапака мотиката си хвърлих. Ladies and gentlemen, we don't have a killer. Значи сега. Ама е така. То са така. Тази печка ще го готвим тук. Чакай, сега ще правя реса. Аз че желязо. Я изкопай малко надолу. Нямам кирка. Имам лопата. Нямам кирка и аз. Нали правя такова. Имам 5 ключа. Отново. 5 ключа. И аз имам 5 ключа. Няма място къде да ода, брат. Да. Трябва ни често и много често. За сега правя реса до тука. Рес. Точно е много малък бе. Select. Convert. Какво да направя? Рес. Create. Не знаеш, че така малък. Я се опитай да чупиш. Ево така. Чакай, отивам да видя как се адваше човек. Тя печка не му я върни. Чакай, бе! Това е моя айрон. Рес. Сет. Shadow. Тръсно. Опа. Пак не моя. Чакай, бе! Чакай, че трябва съм си в околността. Готов си. Затова чай сега да туриме един-два честа. Че на честове сме бедни. Чакай, ваш правя често и нека би дърво. Абе, аз си имам дърво, бе. За дарение. Те отидоха в тебе, бата. Какво си пука? Това там твоите честове ли са? Не бе, но... О. Нашите Общи. са за тако моите и твоите, Да, бе, той да. им ключови. Ние пандия, да е някакъв привейтера, че да сме тим тук. Ме горе, най-горе на чест са броните, бата. Окей, йо. Дай още наредица. Може ли още наредица? Ей, аз не съм го издигнал много. Само е до тук и това чести това. До топчет. Е до тук.
Значи, какво правим? Абе, малко ни трябва, на мен не ми трябва много. Да, ама надолу е резнат. Бая надолу е резнат. Какво стана с този сайт? Вземи една кирка. Кирка. О, Брат, много гадно направих реса обаче. що е? Значи, чакай малко сега. От този блок е рез, от този блок е реза. От тук е рез. Да, И така надолу. до това, до края. До къде е край? До кой край? Чакай. Аз ще изкопвам, ще видим. Да, до тук е рез. До тук. До тук е, да. До е този блок. Дали знаеш, че снимаш, че те не никаш? А? Снимаш ли още? О, 15 ключа! 25. Аз имам 15. No living Ивчо. Виж колко хубаво съм си кръстил реса. Това е то рез. Къде е, бе? Бай. Фрайже! Фрайжич! Кек. И ако го запълни, е готов. Маняка е готов. Давай. Дай да го направя, аз иначе че ще направиш някаква селска къща тук. Орта ще са смеят. На нас ни трябва само това, бе. Да не сме на конкурс за красота. Пардон, за грустта. До отпали реса. Да. Ако можех да направя един рез отгоре върху нашия рез. Ти го големяваш малко. Не ме заглаждам. За кой го заглаждаш? За бате Бойко? Няма смисъл го заглаждаш, бе, брат. Аз имам идея, аз имам идея как може да го прикрием това нещо. Отгоре ще седем такова. Някакви ще ме начин. Дърт ли, бе? Да, бе, отгоре ще сложим дърт и то няма да се вижда и ще слизаме в някакви стълбе, тук ще направи, ще слизаме по чак. Не ми яреш, слагай дърт. Ти тогава за какво го заглажда? Ами да, е точно за това. Не бе! Къде още, бе? Тук ще мини с дърт.
Аз да го турам ли дърта отгоре? То аз имам само 7. Аз имам един стак. Дай малко, егоист. Никой. Вземи, бе. Благодаря. И аз съм имал 2 честа, бе. Така е. Ние знаеш, че това може да направим още. Дай още дърт. Йок. Ама не иска нищо да оставиш в честовете. Ще оставя аз сега такова упорно. Да се дропна айтем. Сега ще ги дропна е така на рандом принцип. Има една кетка в чест. Брато, ти знаеш, че и отгоре не могат да чупат. Май. Я чакай да те махна да видя дали може. Дали си? Я ела. Да се опитай да чупиш. Я ела. Не бе, това е за прикритие бе, човек. Не бе, ела. Мисля, тук да Ела бъде. бе, ела. Я се опитай тука. Тук не мога. А, чакай, съм те махнал, бе. О, май. Я сега се опитай отгоре. Я? Не мога. Даже не мога влея, виж. Мисля, виж. До тук е. А я ела. Горе. Я се опитай да чупиш. Я чай да го издигаме да видим докъде можем. Я чупи. В смисъл, чакай, аз се дигна. Почти да отчетеш това дърво. Дигни се и сложи някакъв блок, аз да го чупя. Я да. Мога. Чак. Не бе, това не е фреза, е там дигни, но някакво нещо. А Я така. тука. Чуп. А. А, От тука. тука. Може да се издигнем нагоре. Един етаж. Поне да сме като белите хора. Значи, долу ще е сториджа, това тук ще е... Искаш ли такова дърво? Ай, само адни вътре. Я да една брадва. Дай си брадвата за малко. За пъти има и това враз. Дай за малко тази брадва. И тебе и брадвата. Така. Колко надолу на блоко е? Не знам. Виж. Ние, брат, ние си може колкото си искаме нагоре да си строиме. На практика. Чакай малко. Да, съм в трейса. Чакай това надолу да видя колко е. Колко е надолу. Ти надолу колко го направя? Там докъде беше копала, но то сигурно се запаметило и още. Не бе, блока надолу си го направил, смисъл. Не съм го правил много надолу. Даже не съм го правил надолу. Така не си го казвам. Па не съм. Така.
Маля, ние колко нагоре може да си строиме градомания. Градомания. Добре. Ей! Ей! Ай! Че е строма ли ще ни е тука? Аз съм частта. Епа, я ще го дигам нагоре. Не бе, нагоре ще правим други неща. Не бе, аз ще дигам къщата. А, Ние нагоре колко може да строиме. Ама нямам лопата. честа има. Аз съм оставил. Само лопата си оставил. Само къде лопата си оставил. О, видел си, че ще правим каменна лопата. Отсечи това дърво от тук, махни. Не трябваше да се кача някак си. Не бе, това тук ще го запечатаме. Къде ще го запечатваш? Ето ще го запечатам. Удрина, брат. Това да го искам да го махнеш. Къде ми? Какво търсиш? Чай, че ми звънат по тела. Пет, нали? Еми добре хора, това ми се да от днешния епизод. Надявам се да ви е харесало. Мисля да снимам една поредица в този сервер. Да си направим къща по-хубавичка. Така и така. И това беше от мене. Ако ви е харесал клипа, ударете един палец нагоре. Не се абонирайте за мен. Да, абонирайте се. За него не се абонирайте, той няма Да, канал. точно. Той е умрел ляк, гаден. И аз бях Демона БГ. Чао!